Добър ден, аз казвам Миро66, това е Мито 59, здрасти, и нашия оператор Бобо ДД. Сега ще ви покажа един урок в фалшиво цепене. Това е като сте си подредили картите, примерно е така за някой фокус, ако за някой фокус сте си подредили хубаво картите и за да не изглежда че нещо сте направили, ще ви покажа едно фалшиво цепене. Първо, взимате с показалеца една малка купчинка с карти, изтегляте я, държите я с дясната ръка или с лявата, както ви е по-удобно, пак изтегляте, с средния пръст държите още една купчинка и слагате тази първата най-отдолу да държи безимения. И пак взимате първата, само малко да ги подигна тези карти. Пак взимате първата и нея държите така отдолу, слагате тази отгоре и тази обръщате и отдолу. Фалшивото е, че ето примерно първата си е, ето това вече е средната, първата където е най-отдолу си отива пак отгоре, последната си минава отдолу пак. Благодаря ви, аз съм Миро66, това е Мито 59 и нашия оператор Бобо ДД. Това е за мен от днес, довиждане! Довиждане!